приятели, ще правим PvP с един мой приятел, Тодор се казва. И никнейма му на Майнкрафт е Петел Идиот. Аз съм Дани и никнейма ми е Супермен. А другия приятел е Марти. И никнейма му е някакъв странен, не мога да му го разчита. Просто не. Ах, аз не съм си взел отварки, бе, там ще на спит и на джъмп. Да мога да отида на центъра, там където май има много честове, не знам. Имам нещо като център, аз не съм започнал PvP. Има и някакви отдолу честове. Дани, аз не съм започнал PvP. Аз шпи не отваря. Тук има и някакви долни честове с вълци. Оле, долу има вълци. Има вълци в честовете. Yes. Добре, тези вълци ще ми помогнат на мен. Така. Yes. От Gold Bronze. Тази отварка на какво е? Gold Bronze смотани. Май на слабост. Хо. Ого. Слабост. Пламенна пръчка на... Това е респект. Яко. Найсе, вау. Огън. Да, тук има и огън. И отваряме огнеупорност. Не ме бийте! Точно без да искам да удари. И що ми пускате отваряне на слабостта? Ха, и аз ви я пуснах и на мен ви я Ама пуснах. не ми го правете, защото още не съм започнал. Има някой ми пусна отваря на силата. Не по-скоро на слабостта. И на мен. Аз ви я пуснах на двамата. Аз не исках на мен да си я пусна, ама на мен не подейства. Ми по-добре. Так мога да не честно ти нещо. Да се превърне в честно за вас. Да. Чакай, Тоше, аз не стом за малко. Аз тук на мен. Оли на слабостта, като цепиш някой, на теб се отразява. Аз това не съм аз. Това не съм аз. Дани! Оле, на фай респект ми е. О, хора, мрете. Чакайте, аз не стом за малко. Чакайте малко сега. Аз ще си взема една отварка на огнеупорност, че... Той има ли? Да. Отивам бързо. Аз ще направя вълци сега. Ама къде? В началото ли? Да, има и... Yes. Аз съм стоп. Искам да си направя вълци. Там е казах. Там е. Yes, супер. Yes, супер. Ето го на огнеупорност. Айде, няма повече място. Вие съм си вълка. Направи едно капанче. Ако ме ударите вълка, ще ми помогне. Искам да ви кажа. Така че вие за мен сте загуба. Вие сте вълки сега срещу моите вълци. Така 3 вълка ще направя. Ми, той аз. Чайте, що ми се... Аз имам двечки. Уй, толкова си хубави. Идвайте вълци. И да нападнем този. А, колко сте вълци, бе? Те му нападнаха всички! Помогнете! Остава така! Не, никой нищо да не прави. Виж още колко имам. Ами, че ти си взел всички стакове. Не, аз имам две и не ми се намаляват. Сега те нападат, Браун. Браун теб. Ама си мъртъв. Сега къде е онзи там мен? Ще ми дадеш ли Ама той материали? отишъл почти там. Дай ми Ами материалите. те са си там стоят. Не съм Yes. вземала нищо. А, той падна. Тако, ти къв си там предлагал. Ще ти кам тако. Само Чакай го. сам да се изпи отварка, Yes. моля. Чакай му да Няма да подготвя. вия. Моля ти се. Спокойно ще убия. Моля, Тоше. Добре. Стоп съм. Къде са ми вълците? А, тук са ми. Само да си ма... Yes, супер. Идвай тук честна битка. Ценните ми вълци. Изчакай. Искам ценна битка. Някакви материали. Аз искам хубава битка. Някакви материали ми ги няма, си ги взема. Ще да си ги вземеш там често. Yes. Диамантови неща. То сърва е много як. Ами да бе, намерих го, ако изтегна много хубав. Тук намерих някакво тайно местенце. Няма нищо. Yes. И отивам, чайте малко, чакайте ме. Да подумам. Меч. Къде са Меч. вълци? Яко. О, супер! Има хипер яки неща. Айде, милички вълченца. Уй, сладички ти вълченца.
Сега Сега ще вълченце. видите отварката. Сега вълченце лъчи. Айде! Сега по мен ме нападат. По мен ме нападате, бягаме! Аз бягам от тук. Нападай! Нападай! Атака! Нападай го, сам мен не ме нападат. Леко Това си е ще. мой кучета. Аз имам отварен спида. Но май и... Так, он стоима. Ей! Атака! На! Бягай с този спица много бърз. Аз убих някой вълци. Оле, толкова съм бърз, че не знам какво да правя. Оле, мале, толкова съм бърз. Не знам. Вълци, елате. Ще нападаме. Чакай! Yes. Защо левна, бе? Вълченца. Влезло е. Ай, докато си там айтемите, защото, нали, ще отрепат. Ще отрепат вълците, ще отрепат айтемите. Няма наистина, какво това е на умиране? Супермен, там ли си? Да, там съм. Искам да ти кажа нещо. Нещо. Изчакай, моля те се, изчакай ме за малко. Добре. Чакай малко, тук искам да взема една огнеупорка. И една джъмпка. И аз точно това. Чай, сега си Една взема. джъмка, една бързунка Една бързунка си взема тук, таковка. и Ковка. да приготвям някаква Колка спида. лоша отвара, с която да обгазя, Марти няма... с която да обгазя с предния другите. Ага. И такова ли ще ми правиш? Да. Айде сега, куче, убий го. Куче, убий го. Супермен, давай. Не, моля се, на половин сърце съм. На едно сърце де. Как литна? Що летиш? Аре, не хаквай, бе! Ама, изчакай да ми се реге. Ох, бързо спри, чудовището, бързо ги спри. Аз ли? Да. Чакайте на Дани да му се регеннат. Никой Спри да не се чудовищата. бие. Не ме бийте. Сега се регенват. Спри чудовището. Ох, супер реген. Това е по-добре да не пускаме кучета, че те кучета бият всички. Ей, яки са. Аз ти убих едно куче. Мен ли? Аз убих някакви кучета. От въздух. Аре, не бий кучета на другите от въздуха, това е хак. Аре, спирам зомбитата и ти спри флая. Yes. Добре. Уху. Пуснах зомбитата и съм готов. Аз нямам никакви полшанки. Ами вземи си от честовете. Нещо не мога да се прицела. Или... Я. Къде съм? Защото не можеш, пич. Там си, честно. Вълци нападне тако. Бягай! Бягай. Страхливец. Чай, стоп, че тук някакъв вълк ме нападна. Лекче. Марти, помощ! Чай да ми се регенат. Ох, много бързо спират. Много бързо ме цепат тези чудовища. Много малко места има. Спри чудовищата. Добре, стоп смей. Яш. Ай, без чудовища. Аз нямам храна. Окей, искате ли се бием без чудовища? Ми Това да. е просто тренировка. Чай, не ме бий. Не си хелна. Това колко ти бие? Чакай, Yes. това колко ти бие? Едно сърце. Уау, добре. А пък меча ми? Едно сърце. Ай, то става и това става. А! Чакай. Как имаш? Вау, колко бат. Меча е по-хубав. Но, 2, 3. убивай. Бъгна ми се, бъгва ми. Аз не Чакай, трябва да си оправя мъничко настройките. Стоп, трябва да си оправя Yes. настройките. Това прави се, не ме биете. Станете, защо? Добре, бе. Няма да бия споко. Такива нека тъпи вълченци. Правите ли се, защо не ми е така, бе? И е супер на инфинити. Сега малко тук да поправим нещицата. Не, ще Нека тъпия доса вълки. Това. Сега да виждаме някакси по. Сега видим далечината на виждане каква да ни е. Такава. Виждаме така. Виждането ни. Чакай да видя как да ми изглежда виждането.
Сега ще ви все с хубавото виждане. Сега виждам много навътре. Не, много надалеч. Или не, ще гледам надалеч, чакай. Ще гледам надалеч, не мъби. Представи. Сори. Помислих си, че ще започна играта на отсезия. Нищо карай. 1, 2, 3. А, чакай. Къде съм? Стоп. Трябва да се оправя. Вече не съм. Къде съм от този огън? Трябва ми огнеупорка. Изчакай. Моля се я и на мен ми трябва огнеупорка. И малко други опорки ми трябват на мен. Аз скокче. Спид, джъмп, трябва да ми се оправят тук опорките. Чакай, че без искам се отварям. Спи, бързинка. Готов съм. Джъмп. Сега да се спия. Не ма би ясен джъмп. То аз имам джимп. Не ме удряй, защото си мъртъв. Аз съм мъртъв, Yes. Мъртъв Не съм знам, аз. ако съм на таблет, съм по-силен. Да знам. знам, защото- И то много е по-силен, нали? Ама не мога да удара. Къде е Марти? Чакай малко. Отделно. Стоп. Дай да му погледнем никнеймата. Той даже не е в този. Той се скри някъде. Ще го трепим. Аз знам къде бях видяла една Искаш ли да станем чин да го трепим? Бях видяла една дупка. Пати тайната за пръскането беше, че с ние точно с пръскането, като се пръскахме, станахме тайн чим. Да, но това не е. О, тук има нещо изгърмяло. Той май тук нещо е гърмял с хака. Не съм гърмял. Какво е това? Тук май се крие. О, ти справиш някакво тук. До бедрок май се крие. Ага, до безрока. Тук ли ще ми скриеш? Къде си добре да моля? Не е тук. Си стъпал на пясък. Да, точно там е. Оле. То не е паремка. Как паднах в бездната, бе? Какво ме направи? Сега няма майка ми. И спалнах много далеч. Дето има на върха някакви пържолки. Паднах в бездната и аз. Марти, моля се, не са кри. Това е PvP. Той е страхливец. Айде излизаме. Да играем на оцеляване. Много ти се моля. И после да изиграме. О, да ме чуме. Взем броня. Излезе от сървъра. Що бе? Трябва да играем на обикновено оцеляване, да оцеляваме заедно и да се помагаме. Не искате ли? Yes! Хипер яко. Това ще е моето оцеляване. Окей. Без се лайк. Не бъдно. Той е тъпо на село, нали? Да. Ще правя нощ и Вие ден. скаква ли си играте? Да правя нощ и ден. Аз не. Че го нямаш, нали? Кой иска да играем пейнтбол? Супер, да. Не искате ли пейнтбол? Само някой има ли пейнтбол от вас? Не, никой. Имате ли мапс? Айде да направим. Виж какво, не. Аз имах някакъв пейнтбол. Така ли? Я влизай. Той сега да го намеря. Какви сме? Виж ново оцеляване. Не бе, чакай, че той има пейнтбол. Добре. Оле, аз от кога заснемам клипа? Оле. Спирай го, защото иначе няма да го качих. Спирай го. Най-горе.